Ето тавичката е така, вече. Жарката обаче става за масажиране, активиране топките по пръсти. Стрелите мисля да ги направя с метално лепило за острени ръкове, намазани с метално лепило. Мисля, че трябва да стане много здрав. И може и да се подостря, ще пробвам. Трябва да има нещо по две. Трябва да банчи.